Какво се случва от тук нататък с сезирането на Конституционния съд и това по някакъв начин може ли да повлияе на оценката на Европейския съюз за конвергентния доклад? Със сигурност може да повлияе, защото още миналата година, когато излязоха двата доклада, тъй като всъщност конвергентните доклади са два, има един на Европейската комисия, един на Европейската централна банка, когато излязоха редовните такива, там изрично беше посочено, че общественото мнение в България не е в подкрепа на влизането на страната в еврозоната и това може да е проблем. Считам, че точно това е причината за тази паника, която обхвана евроатлантиците след решението на президента да поиска провеждането на такъв референдум. Видяхме как те просто изпаднаха в някакво такова състояние, извадиха от нафталина хора, дори като Иван Костов, като Екатерина Михайлова, да обикалят по студията, да обясняват, ринаха ефира с мнения, които са в полза на еврозоната, но всъщност това много силно ги смути. Смути ги, защото когато се гласува, най-вероятно ще се вземе в предвид и общественото мнение в страната и това, че то е най-малко разделено, да не кажа, че е и силно про запазване на българския лев и да не бързаме с влизането в еврозоната.